Ей, здравейте, моите съдружчета, момънчета, попунчета и така нататък. Сега, днес е ден за гласуване. Да, трябва да се гласува. Сега, аз ходих да гласувам. Факт. Сега, вие дали ще ходите или не, това си личен ваш проблем, защото така или иначе те гласове са глас пустиня, защото всички знаем, че Бате Бойко си има едни 500 хиляди гласа, дето са му задължителни. А избирателната активност винаги е каква? Между 27 и 8%. Нали? Така, аз смятам обаче, че вместо да ми купуват пици и кебабчета и така нататък, ако държавата обяви, че ще има един гласоподавател, който ще вземе 1 милион чакай, сега сме в евро, значи 500 хиляди евро, пък друг 400 хиляди, трети 300 хиляди и така нататък. Смятам, че гласоподаваемостта, процентно съотношение, ще се увеличи. Но то е ясно, че тези 500 хиляди, 400 и така нататък, те няма да отидат при случайни хора, но все пак ще се увеличи според мен гласоподаваемостта. Поне да има едно 40%, бе. Ама не, който е гласувал, гласува. Който не е гласувал, ми се тая дали ще гласуваш или не, тъй като то е ясно.